Ели, ти плануваш ли за бъдещите неща или само визуализираш? Бъдещето не съществува. Визуализирам това, което искам, живота, който искам да живея по начина, по който го искам. Време не слагам. В момента, в който сложиш време, ти имаш очаквания, ти не вярваш на Вселената. Но аз вярвам, че това ще дойде бързо. Всичко е лесно и всичко е бързо. Нали, ти като казвам време, аз не си го представям след 20 години. Аз си го представям, всичко идва, всичко е easy и е тук, и е бързо, и е достъпно. Това всичкото е assumption, the law of assumption, което означава на български това, в което вярваш, точно това е. То става истина за теб. Но такова, чакай сега аз да направя 5 години, 10 години напред. Ами аз не вярвам в такова нещо, че време и пространство. Аз просто имам визуализация как искам да живея, усещането, то в тялото ми е усещането. Без да се абстрахирам дали е 2026 или 2050 година. Без да, нали, да се... Това за мен не е важно.